Здравейте, приятели! Ние от leximoti.com имаме удоволствието да ви представим тази страхотна оферта. На брега на река Дунав, сред красива природа, в красивото село Ряхово се намира тази новопостроена къща на 3 етажа, разположена на 219 квадратни метра разгърната застроена площ, върху равен парцел от 1241 квадратни метра. Далеч от градският шум и мръсният въздух, имотът комбинира хармонично класически английски стил със съвременни удобства. В интериора са използвани стилни и удобни мебели, изработени от висококачествени материали. Повече информация за разпределението по етажи ще откриете в описанието. Къщата е оборудвана с ВиК инсталация, отоплителна система с монтирани радиатори, нова електроинсталация, външна изолация и нов покрив. Реновацията и разширяването на имота са започнали през 2019 година, като основните дейности са завършени. Обадете ни се, за да научите повече и да разгледате този прекрасен имот. Колеги от други агенции са добре дошли. Ние сме leximoti.com и ще се радваме да работим заедно. Не пропускайте възможността да направите този имот свой. Чрез нашите утвърдени партньори от банковият и застрахователния сектор, ние от leximoti.com съдействаме абсолютно безплатно за всякакъв вид кредитиране, застраховки и инвестиционни програми, според индивидуалните нужди на всеки наш клиент. Обадете ни се за безплатна консултация. Очакваме ви на 0887 534 969 и на 0876 684 626. В случай, че имате имот, който искате да продадете или отдадете под наем, ще се радваме да ви помогнем. Ние знаем най-краткият път до вашият купувач или наемател. Благодарим ви за доверието.